Здравейте, приятели! Добре дошли обратно в моя канал. За тези от вас, които са нови, ще помоля да се абонирате, тъй като голяма част от хората, които ми гледат видеята, видях статистиката, че не са се абонирали за мен, така че ще ми помогнете, ако го направите и натиснете камбанката, за да получавате известия, когато кача ново видео. Ако искате бели зъбки като моите, може да си поръчате от кокосовата пудра на Glow Smile. Долу в описанието ще оставя линк. Тя е от кокосов въглен всъщност и избелва зъбите и избелва зъбките само като си ги миете с самата пудричка. Днешното видео ще ви разкажа за моята детокс седмица. Днес е последният ден от нея и ми остава още едно хранене, тъй като в момента е 3 вечер към 5-6 часа, а в 7 трябва да вечерям. Вие виждате това видео на следващия ден, след като вече съм приключила цялата седмица. Реших да направя детоксът, защото напоследък доста започнах да ям тесто, а по принцип аз не хапвам хляб от може би 3-4 години насам и не се чувствах толкова добре, беше ми тежко, беше ми унило, имах нужда от повече енергия и малко пречистване на тялото. И тъй като започнах тренировки наскоро, ми се искаше преди да ми е готов хранителният режим от диетоложка да си пречиста тялото и според нея също беше добра идея. Затова и го започнах този детокс, като за целта използвах една от книгите на Бени. Имах giveaway с книга с рецепти, но тази е за специален детокс за през лятото, като тя има няколко за различни сезони, но в случая аз се възползвах от този, като голяма част от рецептите съм променила аз самата. Не толкова голяма, всъщност някаква част от рецептите съм променила, тъй като не съм харесвала продукт, който е бил, да кажем, защото по вкус не ми е приятен просто, или съм преценила, че в този случай ми е било тежко, тъй като се случват и такива неща, да кажем, аз киноа не харесвам, или не съм си правила нещо с киноа, което ми е харесвало. Имаше една салата с киноа, аз я промених. Самата идея на детокса е няколко дни подред да се хапват главно плодове и зеленчуци с различни семена и подправки, които да спомагат за пречистване на тялото ти и за даване на повече енергия. Самия режим се състои от 5 хранения на ден, като междинните, между закуската и обяда и между обяда и вечерята не са задължителни и са по избор. И тъй като аз тренирам главно сутрин и тренирам почти всеки ден, храненето, което ми е след закуската, го пропусках, то е плод, а следобедното междинно хранене е смути. Но тъй като обядът е по-тежък и вечерята също смятам, че е доста обилна, имайки предвид, че аз по принцип хапвам в по-малки количества вечеря и се чувствах доста добре с 3 хранения на ден, може би защото аз не закусвам по принцип. В случая седмицата ми как мина? Сутрин ставам, правя си закуска. Обикновено, всъщност мисля, че всички закуски от детокс седмицата бяха различни видове смутита. Дали с вода, дали с бадемово мляко, с някакви зеленчуци и плодове, което на мен беше малко странно. И с различни семена и ядки. И доста ми хареса. Хареса ми и това, че се смесват зеленчуци и плодове и се получава доста приятен вкус. Хареса ми и това, че имаше много спанак, тъй като аз много обичам. Харесват ми и подправките, които беше подбрала Бени за режима. Смятам, че на мен ми подейства добре. Обядът обикновено се състоеше от зеленчуци, подготвени по различен начин. Като обяда се оказа, тъй като в самата книга има списък с покупки за първите 4 дни и след това за останалите дни от седмицата. И съответно първият ми пазар, който направих, беше с покупките за тези 4 дни от началото на седмицата. Като на мен ми останаха продукти, това означава, че аз не съм използвала цялото количество храна, което си е предполагала да използвам. Имайки предвид, че аз съм се хранила само по 3 пъти на ден, без тези междинни хранения. Часовете, които са записани в книгата, не съм ги спазвала изцяло, тъй като закуската е в 8, обядът е в 1, а вечерята е в 7. На мен се случваше да ставам и по-късно, но гледах горе-долу да спазвам същите часове между самите хранения. Направи ми впечатление, че още на втория ден се чувствах една идея по-енергична. Единственото нещо, което не ми допадна, но е съвсем нормално, е фактът, че се чувствах някак незаситена, не бях гладна, не изпитвах глад, но се чувствах сякаш не съм яла нищо. Това нещо се получава, тъй като съм свикнала по принцип да се храня с много въглехидрати и обикновено приемам страшно много картофи и ориз по време на 2 хранения на ден. А по принцип аз се храня
два пъти с едно междинно хранене горе-долу. Като вечерята ми е малко по-късна и това, което ми хареса е, че този режим ми помогна да нормализирам вечерното си хранене и да е една идея по-рано през деня, за да мога да закуся сутринта и всъщност започнах да закусвам сутрин. И тъй като смутитата не са нещо ангажиращо за хранене, просто ги пиеш, излизат чаша, чаша и половина и доста бързо се случват нещата, дори да бързаш сутрин за някъде, така че мисля, че като започна университет след един месец също ще си правя смутита за университета, защото се чувствам много добре от тях и доста лесно се приготвя, това нещо се случва за точно една минута. Искам да уточня нещо много важно, тъй като когато започнах да споделям снимки от всяко хранене в Инстаграм, доста момичета ми писаха да ме питат дали се отслабва, как се случват неща. Искам да уточня, че този детокс не съм го направила за да отслабна. В започването на детокса бях 43 кг, мисля. И в края на детокса също съм толкова. Тоест, идеята не е отслабване. Аз също не смятам, че е правилно да се отслабва с детокс. Все пак детокса е за период от време и лишава тялото ти от някои други съставки, от които имаш нужда. Например, от някои млечни продукти, от месо и повече въглехидрати, тъй като в детокса мисля, че имах само едно хранене с кафяфо рис или може би две. Това означава, че почти никакви въглехидрати не съм приемала. Съответно, тялото ми няма толкова енергия, чувствам се пречистена, чувствам се лекичка и смятам, че това е точното време. Една седмица, през която ти да се подложиш на такъв режим. Но ако смятате да отслабвате, тъй като има много такива въпроси, според мен е хубаво да се консултирате с диетолог, тъй като на мен ми направиха изследвания, които изчисляват най-обикновени неща, колко мазнини имаш в тялото, според тялото ти колко пъти тренираш, колко тежиш и според това какво искате да постигнете с самия хранителен режим. Тъй като, например, аз в момента искам да пречистя тялото си и да кача мускули, тренирайки и хранейки се правилно. Съответно ще приемам повече месо, ще се храня с ориз, вероятно и някакви такива неща. Така че много зависи от крайната цел и много зависи от това в момента как се храните и какво трябва да промените. Тъй като при мен, да кажем, самият детокс режим не беше труден, защото аз по принцип имам много плодове и зеленчуци и съм свикнала с повечето съставки. Малко комбинациите ми бяха странни, но се свиква с всичко. Това, че не ми беше трудно, но имах толкова съобщения, в които ми пишеха, че не биха се подложили на такова нещо. То не е за всеки. Предполагам, че ако сте свикнали да ядете повече предна храна, да хапвате повече навън или да си готвите главно месо, вероятно ще ви е малко трудно да спазите режима. По принцип аз, както вече казах, се храня с подобни храни, така че съм свикнала и не ми беше трудно. Единственото беше, че не се чувствах толкова заситена, въпреки че не бях гладна. И това е напълно нормално, защото съм свикнала да се храня повече и обикновено преяждам при всяко хранене. Да, през тези 7 дни се опитах да не преяждам и ми оставаха продуктите, тъй като, да кажем, някои от закуските са доста обилни, което е хубаво. И вечерята също е обилна. Спомням си първата вечер, имах 400 грама броколи за вечеря, като според мен броколите са тежка храна и аз не успях да изявам всичко. Така се случи и реших да не се насилвам повече, защото все пак е вечер и ми е тежко. Общо взето, резултатите, които търсих с този режим, бяха да пречистя малко тялото си и да се почувствам по-жизнена. Това се случи и съм доволна, защото това беше целта. Целта не е била смъкване на килограми или нещо подобно. Казвам го отново, защото когато се снимам във фитнеса или когато се снимам някаква храна и ми пишете да се храня, това, че се храня с повече зеленчуци и плодове, не означава, че не се храня и че това не е достатъчно за моето тяло, защото, честно казвам, с правилната храна се чувстваш добре. Това, че ходя на фитнес, не означава, че отслабвам, означава, че дори качвам килограми в момента. И всичко е до човек и до това какво искаш да постигнеш. Така че препоръчвам този режим на всеки, който се чувства малко подуд или смята, че последно време не сте хранил с много полезна храна. Доста, да не кажа, всички неща, които хапвах през тази седмица са полезни и тялото ми в момента е пълно с витамини, но честно казано си мечтая за една пържола, която ще изям утре. Може би и от това има нужда тялото ми и аз ще го послушам. Трябва да слушаме тялото си. Когато се чувствате подути, не дейте да се храните с храна, която ви подува. Когато се чувствате безжизнени, хранете се с повече храна, която ви дава енергия. Ще оставя на хайлайт всички неща, които съм хапвала през изминалата седмица,
Така че в моя профил в Instagram може да откриете всички рецепти, които съм записала. Надявам се да ги разберете. И също така, ако искате да спечелите книга с този летен детокс и нещата, които са обяснени по-подробно, ще направя giveaway в моят Instagram, така че може да коментирате, да видите условията за giveaway-а и да се включите, ако ви е интересно и имате нужда от нещо подобно. Това беше видеото от мен. Надявам се да съм била полезна на някого, който се е колебаял дали да започне този режим или да не го започне, защото аз се каня от доста време и чак сега се смелих и не мога да повярвам, че почти съм го довършила, оставя ми едно хранене и това е. Надявам се да ви е било полезно. Абонирайте се за канала ми. Също така, долу в описанието ще оставя линки към новият ни канал с Деян, тъй като там ще качваме един вид по-различни видеа, неща, които правят двойки заедно, ще качваме игри, ще качваме различни предизвикателства, така че ако желаете, може да се абонирате. Първото ни видео качваме на 26-ти. И това е горе-долу от мен. Включете се в giveaway в моя профил, харесайте това видео, коментирайте ако имате някакви въпроси. Споделете ми също дали вие сте ползвали някакви различни детокс програми, тъй като в интернет съм напълно убедена, че има адски много. Така че ще се радвам да прочета долу какво сте пробвали вие. До скоро от мен!